точно време за заря. Фойерверки Торнадо. За да запалите римска свещ, изберете открита площадка или терен. Внимателно прочетете инструкциите за употреба, указани на опаковката на изделието. Уверете се, че в радиуса на опасната зона няма сгради, дървета, автомобили, лесно запалими предмети или течности. Погледнете нагоре и се уверете, че пространството над вас е свободно и че липсват далекопроводи за високо напрежение, антени, кабели, навеси, чадъри, корони на дървета или други препятствия. Съобразете се и вземете под внимание отсъствието на преминаващи покрай вас хора, животни, пътни превозни средства, а също плавателни или въздухоплавателни средства и съоръжения. Скоростта на вятъра при запалване на пиротехническото изделие не трябва да надвишава скорост от 5 метра в секунда. Радиусът на опасната зона за римската свещ е не по-малко от 20 метра. Внимателно закрепете римската свещ към стойка посредством тиксо, тел или свински опашки. Стойката може да бъде тръба или профил от арматурна стомана, предварително набита в земята или цементирана. Височината на стойката трябва да е 2/3 от височината на римската свещ. Дъното на римската свещ трябва да е стабилно упряно в земята. Освободете и изправете фитила, след което с протегната ръка запалете и се отдалечете на безопасно разстояние. Безопасно разстояние за зрителите е не по-малко от 20-25 метра. Ако след запалване римската свещ не сработи или не изстреля всички заряди, не се доближавайте до нея по-рано от 15-20 минути. Дефектиралата римска свещ следва да потопите във вода за 48 часа, след което да утилизирате с битовите отпадъци. Бъдете внимателни и не допускайте следните често срещани грешки. Първо, не запалвайте римска свещ от ръка. Възможно е вследствие на деформация на тялото на римската свещ, някой от зарядите да не успее да излети и да разкъса картонната тръба странично. Това може да доведе до сериозни наранявания или травми. Второ, особено опасно е да държите римската свещ, насочена със светила към себе си. Трябва да знаете, че зарядите се изстрелват от страната на фитила. Трето, уверете се в каква посока следва да е насочена при монтаж на стойка. Никога не закрепвайте изделието хоризонтално. Четвърто, не пушете в близост до пиротехническо изделие. Не допускайте лица, употребили алкохол, неадекватни или непълнолетни да запалят пиротехническо изделие. Пето, не разглобявайте дефектирало пиротехническо изделие. Това е много опасно. За вашата безопасност настоятелно ви молим да прочетете внимателно инструкциите за употреба, указани на опаковката и строго да съблюдавате. Точно време за заря. От фойерверки Торнадо. Магазин за фойерверки и пиротехника Торнадо. Студентски град, блок 55. Всеки ден от 9 до 9. Да празнуваме заедно с експлозия от красота.